драги ми деца. Вие като играете тъй насам нататък, весело крещите с гласец си сладък, колко са червени вашите лица. Но като търчите, то се пазете, да не угасите някак си свеща, че ще останем в синца ни и в нощта. Моля ви, пазете свещника да свети. Та не дейте толкова силно се бори. Вярвам, че борбата е живот и сила. Тя е знак, че в вас светлина се е явила. Но като лудеете в тези борби и игри, може да угасне. Па си представете колко ще е грозно без веделина. Мене ми е страшно да сме в тъмнина. Моля ви, пазете свещника да свети. Знаете ли тогава, гато в черния мрак, ние седяхме клети, колко си пътихме, а пък днес изново като се осветихме, то светлик да пазим като имот най-драг. Свестни вече бъдете и се оставете, с тези борби безместни губим си свесът, да ветрища бурнища те угасят. Моля ви, пазете свещника да свети. Лошо е дечица в мрака да стоим, че тогава се излазят черните вампири. Всяки един възсядат тъсник да сатири, вещи от които много се боим. Па и вие самички, я ми тук явете, не ли сте ка слепи, като сте в мрак? Виделото и сладко и в този вик и бяг. Моля ви, пазете свещника да свети. Добър ден, уважаеми гости! Добър ден, скъпи съграждани! Добре дошли на 100 годишния юбилей на Народно читалище Просвета Драгомирово 1912, село Драгомирово. Гости на тържествения ден са господин Станислав Благов, кмет на община Свищов, господин Милен Манолов, Любомир Чавдаров, доктор Татяна Ганчева и доктор Кристиян Кирилов, общински съветници. Господин Емил Димитров, заместник кмет. Господин Пламен Александров, заместник кмет и председател на Първо българско читалище. Госпожа Татяна Ликова от звене култура към община Свищов.
Радослав Атанасов, кмет на село Българско Сливово. Борис Велев, кмет на село Козловец. Председатели и секретари на читалища. Преди 156 години в България лумна огъня на първото читалище. Един светъл изблик на народния дух, предизвикан от най-съкровенните идеали на пробудената ни нация. Преди 100 години в село Драгомирово група родолюбиви хора създават храм за наука, култура и просвещение. 100 години той събира любознателните и талантливите, за да ги снабдява с голямото изкуство, с музиката, с танците, с книгите. И ето днес отново сме в храма Народно читалище Просвета Драгомирово 1912. Групата за народни песни при читалището с художествен ръководител Цветанка Николова ще изпълни песните "Мореславе и пее" и "Рано е" Янка Станала. Влязла
господа, предоставям думата на госпожа Филипка Досева, председател на читалището, за слово по повод 100-годишния юбилей. Уважаеми читалищни дейци, уважаеми гости, уважаеми дами и господа, честването на 100-годишната от създаването на Народно читалище Просвета Драгомирово 1912 е радостен ден не само за Народното читалище и читалищните деятели. Това е забележително събитие на населението на село Драгомирово. Празник на българския дух и жаждата за напредък, просвета и култура. Годината е 1912, месец януари, ден 6. Около 53 родолюбиви българи се събират, за да запалят пламъка на един духовен светилник, да създадат своето народно читалище, наричат го Просвета. То привлича в своите редици прогресивната интелигенция, наследила богатите революционни традиции на преселниците от Банат, потомците от читровци, които след Читровското въстание през 1688 година забягват в Австро-Унгария.